Понякога морето не е просто море. То е цвят, който не си виждал, и ритъм, който не си чувал. Това е Доминикана, Пунта Кана, Кариби, които карат времето да забави ход. Сутрин – белият пясък. На обяд – кокос, риба на грил и усмивки. След обед – катамаран към Саона, лагуни като от кино и вода, която те привлича неустоимо. А вечер – меренге, салса и град, който не заспива. Искаш повече? Сафари през джунглата, кристални пещери, плуване с делфини и нощ, която свети в хиляди цветове. С Welcome Travel всичко е подредено. От посрещането на български език до детайлите, за които няма да се сетиш, но ще оцениш. Това не е просто почивка. Това е твоят карибски ритъм. Travel.